Заповядай. Отдавна не бях скачал от високо. Явно халките малко ми липсват, но се наваксах. Добър вечер, скъпи гости в зала 1 на НДК. Добър вечер и на вас, уважаеми зрители на БНТ. Не мога да разбера защо трябваше да се качвам на това купче. Предполагам, някой иска да намекне, че само върху купчето ще могат да ме виждат всички гости в залата. Обичам шегите. Това не е шега. Нещо като токчетата при жените. Така по-добре се подчертава високата и стройната ти фигура. Ще рискувам и ще сляза от купчето. Всичко ще се дава по телевизията. Така че все някой ще успее да ме види. Сега сериозно. Днес ще обърнем внимание на едни особени българи. Те не са големи звезди, големи артисти или певци, а най-обикновени хора, които в точния момент са се проявявали като големи герои. Във времената, в които живеем, България се нуждае от своите силни личности и те съществуват. Те са били готови да пожертват собствения си живот, здраве или лично щастие, за да помогнат на другите. Идеята на новия холдинг, такива българи да връчат наградите за спортист на годината, е чудесна. Още в началото искам да ви помоля да им простите, ако са малко притеснени. Вниманието към тях беше не повече от 3 дни и те не са свикнали с телевизионните камери и прожектори. След броени секунди ще разберем кой е спортист номер 10 на България за 2012 година. Това ще обяви жената, която се бори особено смело в една от страшните стихии – огънят. Това е Тихомира Методиева. Тихомира Методиева участва в потушаването на пожарите на Витоша през юли тази година. Тя се превърна в лицето на десетките безименни доброволци, които отказаха да наблюдават безучастно огнената стихия. Ако наистина те е грижа за природата и за България изобщо, трябва да си горе, а не да мрънкаш и сунтиш пред телевизора и в интернет. Единственият начин да увлечеш хората е да им дадеш личен пример. Това е моята представа за родолюбие. Докато не опитат, те не знаят, че могат да изпълнят дългът към родината си. Бедствието изважда от хората неподозирани качества. Всеки загърбва егото си и се раздава изцяло за предотвратяването на стихията. На хората просто им трябва кауза, която да ги увлече. Вдъхновяващо е. Дами и господа, Тихомира Методиева. Добър вечер на всички! В огъня ние се държахме като отбор. Не изоставахме, за да можем да разчитаме един на друг. Всички се борихме като истински екип. Волейболистите ни също се държаха като истински отбор. Показаха го не само на Олимпиадата в Лондон. Спортист номер 10 на България за 2012 година е Георги Бартоев! Like a lonely lover's charm.
Дами и господа, спортист номер 10, Георги Братоев. Добър вечер на всички и благодаря. За мен е истинска чест и нещо, за което не съм си мечтал. Благодаря отново на всички. Благодаря ви.